Добре, сега в следващите минути ние ще ви отведем в света на българските села и традициите. Българското село е новото предаване на регионалния телевизионен център в Благоевград, което ще представя живота в малките населени места в Югозападна България. В ефира на БНТ-2 се възобновява и излъчването на предаването «Пазители на традициите». Двете предавания ще се излъчват в неделя от 11:30 и от 18 часа. Предаването «Българското село» ще пренесе зрителите в оживени или във вече опустели села. Ще разкаже за проблемите в тях, ще разкрие причините за обезлюдяването им. Но и ще представи съхранените бит, култура, традиции и ценностите, които все още пазят жителите им. Скатани в полите на Рила, Пирин, Беласица и Осогово, планинските селца все още пазят легенди и любопитни истории, които ще разкриват сладкодумни местни разказвачи. А там в малките населени места все още са съхранени най-самобитните български сюжети. А в тях главни герои са личности, които възраждат миналото за нов живот. Не говорим само за села, които са замиращи, ще разказваме и за села, които са така изпълнени с млади хора, с живот, села, в които има много инициативи. Например, в Сандански-Петричкия регион се натъкваме на много места в села, в които има много млади хора, които се занимават с земеделие, решили са, че това е мястото им, където искат да живеят. Виждаме много живи села. Колкото и да е чудно за хората от по-големите градове, край селската чешма все още се пее, разказва, преде. А мегданът е мястото, където и млади и стари извиват кръшни хора и се забавляват, защото традициите са живи. След 3-годишно прекъсване заради пандемията, предаването «Пазители на традициите» отново се връща в ефира на БНТ-2. Младите хора ще могат да се докоснат до автентичния фолклор, обичаите и ритуалите. Но от този сезон зрителите ще видят и стари български рецепти от различни региони. Искаме като екип, който реализира това предаване, да отидем при хората в селата, в градовете, тези, които наистина пазят нещо от миналите години, дори и от миналите векове. Например, жена, която се интересува от шевиците, с които се украсява българското облекло. Хора, които пазят традиционни рецепти и ги използват в своята кухня, особено на празници. Или някакъв обичай, който е свързан с традицията на населеното място. И всичко, което по някакъв начин на нас ни напомня, че сме българи и че всъщност имаме една много богата история и фолклор. Там в малките населени места животът е различен, пъстър, колоритен, а някъде и много труден. Там все още живеят добрякът, сладкодумецът, овчарят, зевзекът, все хора, които може да срещнете в предаванията на «Пазителите на традициите» и на «Българското село» на регионалния телевизионен център в Благоевград.